в коментарите звънили в полицията. Ако е зел това да е твърди, че е зел кока, екстази, ред, були и амфети, да му си. Тагуля! Тагуля! Хора, някой влезе в тунела. Поне си мисли, че или е наркоман, или е рибар. А то се оказа някаква жена, хора. Сега ще сумирам пак. Ще отида се пак, че ми е любопитно, ще ми пречапам и аз. Идеята е да се пуснем по тази тръба и да слеземе долу в канала. Около 3-4 метра е висок канал и няма слизане в него. Никъде няма слизане в него. Така че може би ще се наложи единствения начин, по който евентуално мога да слезна, е по тази тръба. Съдейки по това, че съм компютърен атрофирал плъх, не знам после ли ще мога да издрапам, така че ще трябва да се обадя на някой да ме изтегли, ако не мога да се набера и да се изкача. Хайде да слизаме долу да видим какво има в този канал и докъде ще ни отведе, дали ще ни отведе в някой тунел. Ще се хвана за тези, за да мога да се спусна по безпроблем. До тук мисията е успешна. Ще останат тия клонки, за да мога да се набера после на изкачване. Че иначе ще е доста тегавичко. Вътре се. Ще остава дрона да се суши, защото се разби тук между тунелите и падна във водата. Тук би трябвало да има риби, сега ще проверим. Ако това видео ви харесва, не забравяйте да натиснете subscribe бутона и да се абонирате. А ако искате да подкрепите канала, може да натиснете долу бутона, стани член. Сега ще проверим дали има нещо отзад. Пиле кацна, хора, е там, ако може да го видите, пиле ли е, пиле ли е, его е там точно. Да. Виждате ли ги, умръдно. Хванах я, хора, хванах я. Тунелна, тунелната гад. Да я видим каква е. Балканка или американка. Хубава американка. Оха, жълта, хубава, тлъста американка е, хора. Как удари, само я видях как се завъртя. Избягай, избягай. Избяга без снимка, избяга без снимка. Избяга без снимка, хора. Избяга без снимка и се откачи, понеже нямам комп. Нищо, продължаваме, това е добър знак. Е, тук се завъртя точно в тунела. Не можах да я снимам, а се беше уяла доста. Явно имат много храна тук. Сега ще пробвам втора. Някакъв човек ме погледна доста странно, беше зад гърба ми току-що. Обаче като ме видя, изчезна. И кой е това лудия дете се лови в тунели? Да видим дали има някой наистина голям изрод тук. 100% трябва да има някое говедо, което да се крие тук. Не може това да е най-голямата риба. Има някоя голяма, огромна трофейка тук. Що последва още една. Да видим дали ще иска да удари пак. О, удари! Удари, хора, удари. Този път ли задържах. Браво! Този път бяхте свидетели на удара, но какво удари, това нещо много дребно. Балканче, хора! Балканче! Не е истина! Не е истина, балканче, братле! Удари балканче! Малко тусто балканче, хора! Не е истина, бях си помислил, че...
Бях помислил, че тези риби са изчезнали от тук, че са ги изловили, но явно, че пак са се възродили. Наистина много яко малко балканче. Това означава, че се размножават и реката е добре тук в тунелите, което тече, водата не е чак толкова мръсна и наистина има риби. Невероятно, това балканче много ме изненада, не го очаквах наистина. Много красива тунелна рибка. Тук стоя на худър. Към приманките ще подходя стратегически, понеже са градски канали. Какво има в градските канали? Наркомани и туалетна хартия. Затова ще използвам воблер в цвят кока и воблер в цвят тойлет пейпер. Откачи се, хора, не знам дали чухте или видяхте пляска. Закачих я. Та е голям. Та е голям. Това е голяма риба, хора. Голяма риба е. Ле-ле-ле-ле. Майко. Аванси, аванси. Ле-ле-ле, дано не я изтърва, дано успея да ви я покажа. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Тук е, тук е. Това е много голяма риба, хора. Много голяма риба. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Ето, идва насам. Идва насам. За малко да се откачи. За малко да се откачи. Хюч, хюч. Ле-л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 е. Огромна риба. Доста силна. Доста силна и доста борбана. Искам да ви я покажа, затова ще отплава леко аванса, така че да може да удари на цвят кока. Както и предположи. Бялото се вижда доста добре в тъмното. Ле-ле-ле-ле-ле. Ела тук. Още малко, още малко. Почти на финала е. Не знам какво успявате да видите в този тунел. Но рибата е доста силна. Аре бе! С какво се храните тук в тия тунели? Добре, още малко остана. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Доста е голяма хора. Хванала се съвсем леко. Уха! Много голяма, дебела американка. Да видите, много голяма тепела американка. Ще ни скараме тук в водата. Ето тук в водата, за да може да разгледаме отблизо. Рибата е доста добра и доста охранена. Явно имат много храна тук, но не знам откъде попала тази храна. Сега ще се опитаме да го гледам. Рибата е доста голяма, може би към 40 см и нагоре. И вижте на какво се е хванала. На цвят кока, на бял въбър. Бялото в тъмното се предполага, че се вижда доста добре, така че това е едно от нещата. Наистина много тлъста риба, имам чувство, че е глътнала плъх, хора. Толкова е издут корема, се е много глътнала плъх. Може и с това да се хранят тук, в тия тунели. Няма да вадим рибата от водата. Ще я държим вътре в водата на плесна на цимента. Виждате какви оранжеви петна има. Ти оранжеви петна не са нормални. Нямам представа какво се получава. Връщаме рибата обратно, обаче я връщаме извън тунела, за да не оплаши другите. Това
Ще се оправи. Не. Пуснахме рибата, обаче някакъв човек тук ни крещи и ни подгони. Представете си, хора, седиш си в тунел, който няма никакви хора, изведнъж ти крещи някакъв. Изведнъж ти крещи. Изведнъж крещи. Ужас, ужас, ужас. Продължаваме в тунела да ги търсим. Как ме намери този човек? Виждам те, че нещо си... Ти на кво си, бе? Трева ли си? Кво си? В трева и на ето си вата. Ужас! Хора... Ти за това ли не можеш да стоиш на едно място? Това не можеш да стоиш на едно място. Това не е добре, нали знаеш? Да, бе, ане, давай, давай да горе, аз съм отгоре, давай. Чекай! Дано забрави, че ме е видял. Дано забрави, че ме е видял. Дано забрави, че ме е видял. И къде съм хванал рибата. Тотално какво човека беше сериозно изтъркал. Затова никога не покупаме. Такива канали сами, защото изникват някакви такива тип. Ево, още крещи. Тръгвай, тръгвай, крещи, вика фани още пастърни. Трава, майко мила, не е на добре нещата, брат. То се е назобил яко. Ако е взел това, да е твърди, че е взел кока, екстази, ред, були и амфети, чайте да го видя, не знам. Опасен ли е, не е ли опасен? Сега ще ми... Къде се издирваме? Ужас! Айде, не! Трябва да си взема газовия. Трябвай! Той ще събере полиция, хора, всички тук ще разбира. Айде! Тук съм! Айде, трябвай! Стига, вика, бе! Стига си викал, че всички ще разберат, бе! Е, няма да хода нагоре. Айде надолу, айде, айде. Къде надолу, бе, брат? Ти добре ли си с главата? Как ще хода надолу? Ти си за някъде, бе. А? Абе, къде нагоре да хода, бе? Няма хода никъде. Къде ще стоиш? Тука ли? А? Тука ли ще стоиш? Не ходи някъде, бе, брат, движи се. И какво движи се? Аз не съм. Ти се движи. На теб... Ти се движи, аз няма нужда да се движа. Стига, вика, бе. Аз не съм добре, че съм се спрял в софийските канали, хора, обаче това така се е надумкал. Още крещи. Къде се скри, бай? Ужас. Е, мати, като някакъв филм е ужас. А лошото е, че за да излезна, трябва да излезна през него. Няма да стане риболов, много крещи този човек. Може би ще се наложи да мина през тунела от другата страна, без да ме види откъде излизам. Куката на воблера, едната е щупена, другата е леко изкривена. Въпреки лайтовата пръчка, пастървата беше доста силна и успя да даде сериозен напък. Да, но той пак не почне да крещи. О, крещна от другата страна. Тотално как? От другата страна на тунела е, хора. Ужас. Пишете долу в коментарите, звънили в полицията. Трябва да вика хора, дано си я тръгнам. Дано си я тръгнам. Рибите се наплашиха, мисля, че и кокаиновия бос си тръгна, защото не го чувам вече да крещи, но така крещя, че всичко се изплаши. Ще продължа малко нагоре, ще оставя място да почине. Ще пробвам да намеря някой вир нагоре и след това ще се върна да видим дали ще е това на нещо и след това изчезвам. Като се уверя, че безсмъртния на белото го няма. Пишете долу в коментарите, искате ли да проверя дали има някакви мирни риби в тия тунели, да пробвам на стръв. Хайде да продължаваме нагоре. Искрено се надявам на дрончето, ама няма нищо. Позасъхна. С нас ще го изсуша още. Ще го оставя на слънце малко да поисъхне съвсем. И да не оцелее. Иначе няма да гледате дронски кадри, защото DJI не иска да спонсорират с един дрон. Така, извода къв е. Не правете нито като човека, който видяхме, дето се е нашмъркал с кока и амфетамини, нито като мен да слизате в тия канали. Особено се обръщам към децата и двете са адски опасни, както видяхте.
не се знае на какви хора ще попаднат в тези канали. И също така е доста гадно и мизерно, така че, как се казва, не правете това вкъщи. Подчертавам. Тук са попаднали някакви патенца и не знаят на къде отиват. Може би ще трябва да ги изкарам от там и да ги пусна към течението, защото тук е доста опасно. Сигурно са се изгубили някъде, майка си, изобщо не знам откъде са паднали, отгоре или отдолу. Трябва да ги изкарам от там по някакъв начин. Ще ги подплаша, за да не се издавят тук да отидат на там. Поне в плитката съм сигурен, че няма да се отдават, за разлика от тук. Дано намерят майка си някъде по-надолу. За тези, които не знаят, това е канал за риболов. Ловим риба от тайните тунели на София до Сейшелите. Така че се абонирайте още от самото начало. Канала е мега интересен и се случват доста интересни неща. За тези, които за първи път попадат на канала, може директно да ударят камбаната и да се абонират. А за вас, които вече знаете за какво става въпрос, които сте гледали повечето клипове, ударете по един лайк, за да ми донесете късмет. И ако искате да подкрепите канала, може да го направите като с бутона Стани член. Хора, някой влезе в тунела. Не се шегувам, някой влезе в тунела, бос. Няма представа какво е. Обаче е, това вече е опасно. Вече е опасно, има някой в тунела. Да, но не се наложи да влизаме в сматка. Сега ще отида да видя кой е. Интересното, че е нагазил бос. Бос беше в тунела, хора. Сега ще отида да проверя. Дали е кокаиновия наркоман от преди малко, не знам. Сега ще отида да проверя. Сега ще отида и ще светна със светкавицата. И ще правя видео и с телефона. Муда работа. Моя жена хора. С някакви мемори на краката и пръча пъдила. Май няма да се лови риба. Аз си мислих, че никой не слиза тук. Поне си мислих, че или е наркоман, или е рибар. А то се оказа някаква жена хора. Сега ще сумирам пак. Не мога да си го обясня това. Да, аз го правя за да ловя риба и да си забавлявам, обаче тя за какво е слезнала и за какво преджапа целият тунел, това не мога да ви кажа. Ще отида се пак, че ми е любопитно, ще го преджапам и аз. Добър ден! Тук е било доста дълбоко. Да. Аз понеже имам рано на крепи и си взех един такъв бутуш. Да. Защото щеше да се възпали. Аз на внука ми и тук една шапка си хвърли оня ден. А, вие сте влезнали да вземете шапка. И влезах да я взема, чак там беше. Да, да бяхте казали, аз щях да я взема. Е, да, а той я изпусна. Хвърли я, направо я хвърли. Да. Искаше да плува. Да. Отгоре гледа. Да. Той е малък и така. Да. Успех, лек ден. Месе, има ли риба? Еми, не, една сам. Ага, пак е нагоре. Да. Ай. Чао. Това е поредното доказателство, че бабите обичат много внуците си и внуците се обичат най-много. Наистина, аз не бих влязал за шапка. Не бих влязал за друго, освен за риба тук, но явно, че хората са дошли и са извадили шапката. Браво, поздравление на жената. Супер!